Добър ден, почитувани гледачи! Вие сте со новата емисија на Хайд Парк. Овде до мене е виртуелно е мојот драг пријател од Софија, Ѓорги Пашкулев, главен уредник на една од најголемите информативни агенции во Бугарија, БГНЕС. Здраво, Ѓорги, како си? Добър ден, Наско. Много благодаря за поканата. Благодаря, добре съм. Надявам се и, че вие в Македония всички сте добре. Поздрави на вашата хубава държава и на хубавите хора, които живеят при вас. Ти благодарам. Ѓорги, ќе зборуваме на ти, пошто се познаваме. Бугарија веќе е во списокот со непријателски земји на Руската Федерација. Дали според тебе некогаш Руската Федерација или имперска Русија воопшто била пријателска кон Бугарија? Наско, през последните 200 години Русия е изиграла много важна роля в историята на всички балкански държави, включително и на Република Турция, в възстановяването на тяхната държавност. Тя е поддържала много тесни контакти с тях в областта на икономиката, културата, отбраната. Но, конкретно на твоя въпрос, България и Русия се разминаха през 1913 година по времето на Втората Балканска война, когато между нашите две държави беше изкопан една голяма яма, която не може да бъде запълнена, защото Русия отдаде своите предпочитания незаслужено на Белград. Вследствие на това, ние, българите в България и нашите братя от Вардара сме разделени и страдаме. Това разделение между нас и Русия, което беше изкопано, въпреки че тя е наша освободителка, доведе до конфликт. В Първата световна война ние дори се сражавахме срещу нея и я бихме на фронтовете в Добруджа, именно за свободата на всички българи в Македония и България, за да бъдат свободни, което показва, че ние винаги сме поставили нашата национална кауза над, да го наречеме, приятелските в кавички отношения с тази държава. Дори и по времето на комунизма, когато ние бяхме съюзници и бяхме сателит на Съветския съюз, Русия отдаваше предпочитания на Белград за сметка на София. Ние никога няма да забравиме това. Как мислиш, дали Бугарија се позиционираше добро сега како земја член на НАТО и на Европската унија во овие тешки времења на војна, која се води на неколку стотини километра от бугарските граници реално? България осъжда агресията на Русия срещу Украйна и оказва хуманитарна помощ. За съжаление, правителството на Кирил Петков няма необходимата експертиза в международните отношения и затова ние не можем пълноценно да използваме възможностите, които съществуват, за да бъдем стабилен съюзник в източния фланг на НАТО. Имам предвид следното нещо. Правителството на Петков дори се срамува от факта, че българското небе ще бъде пазено от нашите съюзници, като не публикува решението си и не го обяви официално. Също така, същото това правителство се срамува да каже, че говори с господин Зеленски, който знаем, че в момента е един от политиците, които правят световната политика. И всички желаят да говорят с него, да му изкажат съчувствие, да му окажат помощ и така нататък. Ние това научаваме от украинската страна с часове закъснение вместо от правителствения прес-център. А е много важно в момента България да бъде стабилен съюзник на НАТО, защото ние сме черноморска държава и като такава ние имаме ангажимент за сигурността не само на нашата страна, но и на вас в Република Северна Македония. С нашата стабилна позиция като натовска държава ние ще подпомогнем не само нашата модернизация, но и вашата модернизация. Ще помогнем за това вие да отхвърлите
старите заблуди, които са свързани с сръбския свят на диктатора Вучич, с антинатовското говорене, с това, което иска да ни отдалечи. Много е важно в момента България да бъде и да използва този момент, за да модернизира себе си и Македония, за да може Македония час по-скоро да започне преговорите си за членство с Европейския съюз. Защото ако ти си привърженик на отворени Балкани, сръбски свят, то тогава ти нямаш място в ЕС. Тогава ти имаш място в сръбско-руските проекти, които ние искаме да пребориме, за да сме заедно. Дали силното историско русофилство в България има връзка с така наречената путинизация на бугарското общество? Овде пред се мислам не толкова на внатрешните разлики во меѓуполитичките односи, туку на некои информации што се појавија во бугарските медиуми за лош однос према украинските бегалци во Бугарија. Да. Наистина, до някъде русофилството съвпада с путинизма или путинизацията. Но, искам да кажа, с хода на тази ужасна война, с огромния брой на бежанците и на жертвите, има промяна в отношението на българина. Българина е човек, който иска да помогне и аз това го виждам почти навсякъде. Дори в моята гимназия, тя е бивша руска гимназия, децата събират помощи, за да окажат подкрепа на засегнатите и бягащите от този ад украинци. Тоест, българина иска да помогне, независимо какво е неговата гледна точка. А войната и нейната жестокост прави така, че все по-малко българи могат да подкрепят това, което прави господин Путин. Дали според тебе ќе се најде политичар во Бугарија што ќе пребори таа путинизација, што ќе го почне тој процес на депутинизација на бугарското општество? Тук трябва да кажа нещо много важно. Преди да говорим за депутинизация, трябва да имаме предвид какво е путинизация в България. Путинизация в България е нещо много различно от путинизацията в Русия и слава Богу. Всъщност това е по-скоро едно явление, което служи за размяна на обиди вътре между отделни политици в страната ни. А дали има истинска путинизация, аз мога да ти отговоря последния начин. Политиците, които уж биват смятани за путинисти, техните деца учат в най-престижните американски и западноевропейски университети. И сега, конкретно на нашиот разговор, морам да го отворам и прашањето околу преговорите на Република Северна Македонија со Европската Унија. Но пред тоа, што очекуваш ти? Дали е можно расширување на војната и на други делови од Източна Европа? Това е, може би, най-важният въпрос, който вълнува цялото международна общност. Аз искам да помоля всички да се прислушат внимателно към думите на лидерите на двете световни държави. Още в първия ден на конфликта президентът Путин обяви, че целта на тази война е обезоръжаването на Украйна, защото според неговата визия Украйна може да заплаши стратегическото положение на Русия, ако на нейна територия са разположени натовски оръжия. Тоест да заплаши статута на Русия като велика сила. Още в същия ден на започване на военните действия президентът Джо Байден много ясно подчерта, че ще бъде защитен всеки милиметър земя на държава членка на НАТО, което е една хубава новина и за България, и за Република Северна Македония, защото ние се намираме под натовския чадър и ние сме защитени. В хода на военните действия през последните вече около 20 дни, на няколко пъти на най-високо равнище Русия заявяваше, че целта на войната ще бъде само територията на Украйна и че Русия няма
агресивни намерения срещу други държави членки. В същото време самия президент Байден преди няколко дена много ясно каза, че той не възнамерява да изпраща военни да се бият в Украйна, защото разбира ясно, че това може да доведе до Трета световна война. Тоест на ниво послание и от Белия дом, и от Кремъл, ние имаме яснота, че тази война ще бъде ограничена в територията на Украйна, което естествено за украинския народ е една много голяма трагедия. И ние виждаме тази трагедия всеки ден, включително вече в центъра на София, хилядите украински бежанци, които са у нас, може би вече и при вас в Македония. Но тук трябва да имаме нещо много важно предвид. Тази война не се разви по първоначалния вариант, който предвиждаше Кремъл. Също така ние имаме едни много жестоки санкции, които са наложени на Русия. Това изнервя изключително много ръководството на Русия, както може би и обикновения руски граждани. В същото време имаме и огромния страх на народите на Прибалтика и на Полша, исторически страх от руска агресия или от това, че те са били част от тази империя и не искат да се връщат там. Този страх, според мен, не е силно преувеличен, защото те са защитени от натовския чадър в момента, но вижте, ситуацията е много напрегната. И нека да не забравяме, че именно страха накара Русия да атакува Украйна. Така че в тази ситуация не са изключени обрати, които да бъдат много неприятни, т.е. ескалация на конфликт. Но да се надяваме, че тя ще бъде ограничена. Да. И сега вика да се вратиме на Балканот. Шефът на европската дипломатия Жозеп Борел во прав текст им каже на властимащите тука во Скопје дека прво треба да ги решат проблемите со Бугарија, да ги затворат отворените прашања и дури потоа да очекуваат старт на преговорите. Што очекуваш ти? Дали веќе притисокот што се вршеше врз Бугарија и за кој што зборува првите луѓе на бугарската држава ќе се премести на некаков начин кон Скопје? От София кон Скопје? Значи, Борел много ясно казва на македонските политици и на македонския народ, че не може държава с проблеми да очаква да започне преговори или да влезе в Европейския съюз. Аз в началото на своето изложение също казах, че Македония трябва да се прости с сръбските проекти, сръбско-руските проекти, които създават проблем и ви пречат за по-нататъчната интеграция, пречат ви да бъдете със своите приятели от България заедно в най-успешния икономически и политически проект, какъвто е Европейския съюз. Ако е имало някога натиск към България, както се опитваше да се прави, той щял да даде резултат. Вие виждате, че България има единна и последователна позиция по отношение на Македония. Ние искаме вие да сте член. Категорично го искаме. Но трябва да се реши проблема с фалшификацията на историята, която трябва да приключи, която всъщност подхранва този македонизъм и тази проруска или просръбска ориентация на определени хора в Македония, включително от управленския елит. Така че времето на натиска отмина. Ние трябва да преговаряме. Македония трябва да изпълни условията, които са и поставени, за да можем да решиме въпроса, така че вие да започнете преговори възможно най-скоро. Но трябва да решим отворените въпроси сега. Борел също го казва много категорично. Ние не сме държава, която ще оказва натиск на Македония.
Имам предвид, ние не искаме да ви притискаме, ние искаме да ви помогнем и искаме Македония да бъде модерна държава, членка на НАТО и членка на ЕС. Ние за това се бориме. И именно за това сме готови и да поемеме по-голяма отговорност в Черноморския регион, да се сблъскаме директно с държавата, която създава проблемите между нас и която подкрепя Белград. Ти благодарам, Георги, за това интервю. Беше ми големо задоволство да поразговараме. Много благодаря, Наско, и на вашите слушатели, читатели и зрители. Много благодаря за поканата.